Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Мартин Литов повдига отново темата за гумите. За това не е ли добре или възможно ли е в скоро време да се появят и други доставчици на гуми, предвид така намаляването на бюджетите, интереса към спорта, преди време Мишлен се отказаха от формулата. Изобщо тази тема отново за различните типове гуми, които сега са и много по-близки до това, което има в стандартното автомобилостроене. Вижте, знам, че на този въпрос сме отговаряли и друг път, коментирали сме темата, че на времето беше взето решение да се използват само гуми на един и същи производител, за да се пестят разходи, да няма тестове, за които отиваха много пари. Сега при бюджетните ограничения, които има в момента, чисто логично би трябвало да може да бъде направено. Така че, окей, да има още един доставчик на гуми и състезанията да станат още по-интересни, но няма подобно разглеждане и подобна визия в формулата в момента. Смята се, че с Мишлен, евентуално с Goodyear би могло да се преговаря, защото примерно Goodyear сега търси отново някакъв малко по-спортен имидж, който те бяха позагубили по много причини. И действително ще стане по-интересно, ако има два доставчика на гуми. И сега с бюджетните ограничения за всички тия неща, това изглежда по-възможно, но доколкото ми е известно, няма подобно виждане, а интересът от страна на големи компании към това пък да доставят гуми на Формула 1 също не е кой знае колко голям. По-скоро се говори, че евентуално ако Пирели прекратят отношенията си с Формула 1, което обаче също не изглежда съвсем реалистично, Ханкук или друга компания, не от мащаба на Мишлен и на Goodyear, би могла да вземе тяхното място. Да видим дали това ще се случи. Честно казано, лично моето мнение е, че едно евентуално участие на още един доставчик на гуми със сигурност ще направи спорта много по-интересен. Пак ще има битка, кой с кой отбор ще бъде. Бриджстоун, примерно, ако се върне с Ферари, си спомняте каква връзка бяха направили. Би било наистина страхотно, би било много интересно. Пак може да се наложи някакъв бюджетен таван, но не мисля, че това е актуална тема в момента в спорта. Не е ли добре също така да част от въпросите е да се премахне правилото за задължителна смяна на гуми? Наскоро отговаряхме на подобен въпрос. Да, би могло, нали, да се търси един и да стартира с меки гуми, да направи смяна, калкулация. Но няма движение в тази посока. Големите теми са свързани с задвижванията, с екологията и всичко останало. Честно казано, според мен това е пропуск за спорта. Би било много по-интересно. Наистина, ако се премахне и задължителното спиране в бокса, стартира с едни гуми, вече има много спорове по въпроса дали да не се върнем още по-назад към квалификационни гуми, състезателни гуми, ти избираш с кои да стартираш. Сега това какви пари ще струва, в крайна сметка, ако ти си в бюджетния лимит, окей. Да видим, наистина няма актуален въпрос, който да се повдига във формулата в тази посока. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.